Ти се обадихте, ало, здравейте. Един месец и седем дена не съм се обадил. Ало, здравейте. Един месец и седем дена. Ало! Ало! Кажи ме, звездата. Абе! Пак че те пуснато, господари, на ефира, внимавай. Нищо. Пак че те пуснато, господари, на ефира. Тия овци, с такива овци държава за неправда, да се обаждат преди теб. Тия жени, да се обаждат, тия от качалки. Как ще стане държава с тях? Тия не може да ги вкараш кошара, тия се си върват като чилгави овци, не така на втарна. Ти караш напред, то кара втарна. Ето това, да се обаждат. Как ще има държава? Кой ще даде Исус да даде пане, ма не оправи? А кой ще оправи? Кой ще оправи? Как ще не оправи? Ба то на всеки му видове. Оля, парното било скъпо, другия ток било скъпо. Ба трябва да ти плащаш, бе. Ние всичките сме виновни, така работим. Бе, че само да те питам нещо. Ало. В магазина има все ора с нас. Как беше? Муса. Как ще вършим работа? Муса. Кажи. Моля те питам нещо. Ало, ма ти вече отговаряш и на име, а? А, отговаряш и на име, а? Така. А да те питам така, сметка за парно, миналата година, януари месец, 90-100 лева. Тая година, 430. Тебе как ти се вижда това? Скъпо или ефтино? Аз съм дал 1400 лева за дърва. Какво? 1400 лева за дърва. Ей? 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 И клада печка, ето грея сега, издавам, а тия ми там... Всичко им готови, 400 лева. Еми много е. 1200 лева не може да бъде на годината на една зима. Гледай, бе. От 100. Слушай сега. Ако ти си глава на семейство и започнеш да харчиш от 100-400 лева, значи си накадърен. А ако си министър-председател и парното скочи от 100 на 400 лева, значи си накадърен. Абе, не е веро това, бе. Това е лъжа, бе. Аре, бе, лъжа. Аре, бе, лъжа! За по-голям месец лъжа, бе, слушам. Плачат като не знах то. Кой лъже, бе? Лъжат ли? Никой не лъже. Тя не иска да си плащат, бе. Тя да искат само... Не е верно това. Да плюскат, бе. Хората ги показаха с нощи в новините, ги показаха сметките. 100 лева, да, януари месец 2008 и 430 лева, януари 2009. Значи са ти некадърни твоите хора, където управляват. Еми, аз тези отидох, съм дал 170 лева за... Некадърни ли са? И аз съм дал 170 лева за това. Не, бе, кажи, некадърни ли са? Некадърни са. Той не... Сергей не прави тока и не прави парното. Е, такива като... Сергей е виновен. Сергей е виновен за парното. Всичко виновен, Сергей. Сергей е виновен за парното. За млекото виновен, Сергей. За млекото е виновен и за парното е, и за кашкавала е виновен. А па за сиренето най-вече е виновен за сиренето. Виновен, и за сиренето е виновен. Айде, благодаря ти много, че се обади. Ало, здравейте. 3 минути ти стигат. Ало? Ало? Да.